Няма вариант. Значи то с карадам ще няма направи, защото той тази гума не върти. Налява да я сложи, да. Добре, сега кой я подложи тука? Не, с предната тя изобщо ни върти, не трябва да е там, ама. Как да ни върти? То социалната не върти. Сега точно в момента, в който тръгне, трябва да опъни на патерката. Не точно това. Случи лонча. Да. Случи лонч контрол. Ай, мама. Турбината ли си? Кой ще бе? Турбината. А? Турбината ти отиде. Турбината май отиде. Турбината си го вкарва масло вътре и почва. Има ли маса, Миро? Датчиците. Ивайло. Ивайло. Или някой път ти... Да, се кара на пиано. Маркуча. Маркуча! Маркуча.